dead. O, to su zdrví sam. Strelej go. Малко вляво. А, бу... а не, това го удари. Уоу, найс шот, мен. Сдал съм. Държате правилния в момента. Иска още наляво, може би. Още че има... Да. Is it possible to learn this power? Нямаш гюлета сигурно тебе. Точно преди да го удари кораба, се мурнете в морето. Ей, ръката ни е даже... Ей, кораб такова! Не го стреляйте кораба, не го стреляйте. Некой да ме дигне точно до другите уреди съм. Това ме изхвърли чак. Е, точно къде скачи, точно там къде скачи. Човек баш на платната... Аре, заеби. Еба ти късе. Ааа. Е, аз не е с то най-големия бъбъл, само от 10 пъти мога го ползваш, като го направиш чарни. Но сигурно ваншот. Я? Е, не, нас не ни прави. Е, да, е така. Не трябва да бъде късен. Това е слава. Ние сме назад върелите вече. Не, ме върели май вече. Не, поне три трябва да има. Беги, Вико, беги! Е, мо, бягам! Сето ме такова ли, човек? Бутай, робе! Бутай! Ехе... Щети си. Мож. Не, трябва да изправите, Ааа, ти нищо. Изправи. Кой кара? Не, пусти.
Само да не се качва зад, само да не пускам. Ти ли си? Ти ли си? Бара. Ма те потънаха? Те потънаха, бе! Well, look who decided to show. За дупки има някой да се върне, човек. Дори не знам къде е дупката, бе, човек. Дупката е какво е, ма? Не знам от какво е. Аха, от какво ли? Тук съм. Те нямат никакъв от. Има ташен чисто. Е, бас, май. Е, какво става тук, бе? Подпалихме се, бе. It's karma, baby. Благо. И не знам, някак тук един беше такова и би свиреше. Към не знам, да ги знам и като имена ще бия. Просто като такова водата изведнъж ме прасна некво... Метеорит и че има. Не, защото е идеално. Ага. Идеално е, идеално. Даже няма ги. Беса. Вижте, идеално, бе. Оп. Чекай, ти. Търчи, търчи. Търчи. Търчи, търчи. Търчете, идете чак от друга страна, от друга страна, другия капанък. Давайте още надолу, още надолу. Това право на то, нали уж ги виждаше и двата, ще ги заеба. Чакай да минаш и малко напред. Фърлите, фърлите! Лай! Убихме я, момчета! А, тук е, бе. Кое, тяхната или нашата? Нашата, нашата, нашата. Ето го убих това на дисиската. О, това не го бях виждал, като играх от лаптопа, заклявам се. Уникално. Та на Mac графика ли? Всичко на екстрим, на Mac се ясно знам какво е. Откачвам. Най-добрата покупка през живота. Не, още малко. Удари го. Ау! Запалиха ме. Ти си ги тебе, аз ще пуста. Добре, единия е даун. От другата страна имам приятел-предател. Нямам кенбоз. Кенбоз. Браво. Това пада, стига, стига. Това. Опа, добре, това е нещо. Само две. Е, са от лево ще. За всеки случай, да не го пропусна. А, да, тук идва един. А, на лявото ще го прикарам. А, не, то, ето отпред първия ще го целим и после ще се обърна на този зад нас, къде ни гони. Добре. Let's go! Къде има тук, ама не мога да видя къде е. Зелонали ли два пъти? Заминай това. Добре. Ра-та-та-та-та! Браво.
са има един. Няма къде да ходи. Само че не мога да прецеля, Може би така? Не. Един път? Не. Малко по-нагоре. Е, това трябва да са два пъти подред. Така. Аз ще взема водата, да оправят огъня. Яш банани. Свалиха ме от уредията. Тем да опакваме, Аз се замесвам на това. Така да смим. Добре. Аз оправим, че ме дал дупки. Поради някакви причина. Оправени сме. Я виж там орето не мога да теж тук. Или трябва малко наляво. Не. Наляво. Малко наляво трябва. Да. Не. Знаеш колко към теха е? Да. Наляво ти пробвай сега да ги видиш. На колко изстрел му трябва на този средния? На това не знам, подред. Обаче... Него си цели, само защото... Да не изпуснем да се подобиш, защото пак трябва да бием по-здравител, като излезе пак. То си му брои демиджа, да е. А, така ли? Аз мислях, че само трябва да са кънсеките. На него си... Okay, на него си... Окей, okay, яко. Просто ще я проводиме повече дълго време битка. Я пробвай дали мога да цели в стане 6-4-та. Още малко. Едното влезна, браво. И това влезна. Това не можа и това влезна. Една. Една. Браво, браво, браво. Браво! Гана, найс! Уху! Лут! Бъди готов. Гледай ти за лута. Не, на Blunderbuss съм. Найс. Не, изчезна! Верно ли? Да, пред очите! Бай! Лут! Ето, примерно... Чакай, трябва да тягал пак. Пак си на също, пак си на също. Найс. Соли. Добре, ще го убия. Е така мини са, мини покрай тех. Ти ги стреле, докато минаш покрай тех, само намали скоростта преди това малко. Даже ще направя по-добра. Зареждат според мен, ще по-забавната. Скъто?
Да. Окей. Нищо не целя, бе. Пойдем. Въртете. Влезе. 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 Найс. Nice.